Хора, искам първоначално преди да започна видеото, извинявам се, че самия екран е размазан. Поне се виждат добре мачовете, отборите, всичко се вижда добре, просто е малко размазано. Аз играх си тук в OBS да си правя някакви неща, обаче съм забравил да ги махна и съответно видеото е малко размазано самия екран, иначе моята камера се вижда добре. Просто това, нали, да го спомена в началото, само да се извиня. Просто сега вече като заснех видеото, чак сега го видях и нали, вече да го записвам втори път, някакси, не знам, няма да имам време вече, наистина, хора, трябва да се спи. Така че да, това е всичко, нали? Приятно гледане. Здравейте хора, аз съм Даниел, за всички, които не ме познавате, и в това видео ще си направя прогнозите за вече четвъртият кръг от Висшата лига, Ла Лига и Лига 1. Ще видите и днес всъщност прогнозите ми за третия кръг в Бундеслигата и в серия А. Ще го кача малко по-късно това видео. И така, сега ще направим кратки коментарчета относно всички мачове в тези първенства, които вече изредих. И нека направо да започваме. Започваме с моето така по-любимо първенство, а именно Ла Лига. Сега, първият матч в Ла Лига е между Севиля и Елче. Сега, значи, тук смятам, че тези два отбора ще направят равен 1-1. И това така си мисля, защото двата отбора ще искат да се докажат. Те в момента вече са започнали да го правят, че този сезон ще бъде така доста по-силен спрямо предишния сезон в лигата. Те Елче като цял май влязоха от секунда дивизион, ако не се лъжа, така че да, ще искат да се докажат. Те са си по принцип силен испански отбор, просто явно по-минали сезон е бил доста зле за тях и сега според мен ще искат да се докажат така, като по-вече достойни да се запазят в Ла Лига. И за в момента вървят добре. Елче дори нямат загуба, което си е похвално. И така че да, смятам, че този матч ще завърши или 1-1 или 2-2. Това е моята прогноза за този матч. Преминаваме към следващия матч, който е между Хетафе и Овиедо. Тук смятам, че Хетафе ще вземат този матч 1-0 или 2-1, нещо такова смятам. Защото според мен Овиедо миналия кръг като цяло ме изненадаха с победата си срещу Реал Сосиедад. Аз не смятах, ето, нали, те победиха Реал Сосиедад, не смятах, че ще победят Реал Сосиедад, но смятам, че този път няма да се получи такава изненада и Хетафе ще вземат матча, защото като цяло Хетафе, нали, са по-добри отбор от Овиедо, но всичко е възможно. Аз просто това е моето мнение и така смятам, че ще завърши този матч. Преминаваме към матча на Реал Сосиедад, които ще се изправят срещу Реал Мадрид, другия Реал. Тук предполагам, че Реал Мадрид ще си вземат този матч така спокойно, бих казал, 2-0. Някакси, нали, като цяло Сосиедад не са в много добра форма. Нали, не че Реал Мадрид са в перфектна, но според мен ще си вземат този матч, дори без да допуснат гол, поне така смятам. Преминаваме към следващият матч, който е между Атлетик Билбао, които ще играят срещу Алавес. Това според мен е победа за Атлетик Билбао и тук може би 2-0, 2-1 или може и 3-1 ми се иска да кажа, защото според мен Атлетик Билбао може да се развихат и да вкарат малко повече голове, така че и 3-1 също според мен може да завърши този матч. Преминаваме към следващият матч от четвъртия кръг в Ла Лига, който е между Атлетико Мадрид и Вилереал. Имайки предвид формата на двата отбора, смятам да играя на сигурно. И да кажа, че Вилереал със сигурност няма да загубят този матч. Резултата, който съм дал е 2-0 или 2-1 за Вилереал. Все пак Атлетико може да се разпишат, но Вилереал ще вземат матч според мен. Продължаваме към матча на Селта срещу Жирона. Сега, тук като резултат бих казал 2-0 за Селта. Според мен така ще завърши този матч в полза на Селта, защото Жирона въобще не са в добра форма. Те нямат и точка все още в Ла Лига, в първенството, така че смятам, че Селта пак ще си вземат тук техните 3 точки и съответно ще се засилят още повече в лигата. Сега те минали матч направиха равен с Вилереал, но Вилереал са си сериозен
опонент по принцип в Испания, така че това не е кой знае какво изненадващо, така че да, според мен Селта ще си взема този матч 2-0. Продължаваме към следващият матч, който е на Леванте срещу Реал Бетис. Тук според мен Реал Бетис ще взема този матч 2-1. Просто по усещане го карам тук по-скоро. Не по някаква статистика или нещо. Като цяло всичко е възможно, нали, по принцип да стане този матч, но предполагам, че Бетис ще си го вземат 2-1. След това преминаваме към матча на Осасуна с Райо Валекано. Сега тук предполагам, че някакси Райо Валекано ще измъкна тази победа и то с резултат 3-1 бих казал аз. По принцип в момента са горе-долу равностойни и двата отбора. Нали, но имайки предвид това, което Райо показаха в матча срещу Барселона, който аз така гледах и бях изумен като цяло, че Райо Валекано правят такива неща. Според мен Райо ще си взема този матч срещу Сасуна. И да, може би матч срещу Барселона така ме потиква всъщност да им дам тук предина малко, но ще видим какво ще се случи. 3-1 казвам за Райо Валекано. Продължаваме към матча именно на Барселона вече срещу Валенсия. Тук ще кажа 3-1, но чуйте, има малко ловка. 3-1 за Барселона, но ще дам всъщност бонус прогноза. Това е ловката. Да видите колко съм мърш. И ще кажа, че всъщност Валенсия ще отбележат първия гол. Но Барса ще обърнат след това и резултатът ще стане 3-1. Това е моята прогноза за този матч. Не знам, наистина Барселона много ме задаха с играта срещу Райо Валекано и именно, че загубиха точки, защото 2 точки да загубиш още в началото не е много на оферта. Но да, ще ги видим какво ще направят вече по-нататък каталунците. И преминаваме към последния матч за Ла Лига в четвърти кръг, който е между Еспаньол и Майорка. Тук предполагам, че Еспаньол ще взема този матч 1-0. Това смятам. Просто в момента отбора на Еспаньол е така в малко по-добра форма от този на Майорка и смятам, че ще взема този матч с ниска разлика от един гол, но все пак 3 точки ще бъдат при Еспаньол, при отбора на Еспаньол. Сега, дами и господа, преминаваме към Висшата лига, което може би е така по-интересното първенство за всички от вас. Аз съм направил, нали, чаптери, така че може да си скипвате нали, съответно за всяко първенство. Ако примерно лига не ви е толкова интересно, може да си скипвате до Висшата лига без проблеми. Аз съм се погрижил и за това. Така че, да. Продължаваме с Висшата лига, където първият матч е на Арсенал и Нотингъм Форест. Сега, тук ще кажа 3-1 за Арсенал. Слушайте сега какви са моите доводи да го кажа. Така, значи, Нотингъм много изненадващо за мен загубиха срещу Уест Хем 3-0 в миналия кръг. Ако не сте забрали, защото то беше вече доста време, но ето, припомням ви. Така че, да. Нотингъм загубих от Уест Хем и то главоломно 3-0. Арсенал показва, че са в добра форма. По принцип, въпреки загубата им срещу Ливърпул. Въпреки загубата им срещу Ливърпул, те играха много добре на Анфилд, на чужд терен. И Ливърпул спечелиха с положение, нали, пряк свободен удар, така че според мен матч срещу Ливърпул не е толкова голям фактор. Те играха много добре срещу Ливърпул. И смятам, че отбора на Артета ще си извоюва този матч срещу Nottingham Forest с резултат 3-1, като дори още един път дам бонус прогноза, което това вече почва ми става нещо като любима шоу правя. Направи го и миналия път. Смятам, че тук Гьокереш ще се разпише тук, да. Още един гол смятам тук за Гьокереш. И 3 точки за Арсенал. Отиват. Продължаваме към матча на Борнмут, които ще се изправят срещу Брайтън. Сега, Борнмут и Брайтън, тук и двата отбора победиха в миналия кръг. Борнмут победиха срещу Тотнъм, изненадващо, а пък Брайтън победиха Ман Сити, което беше още по-изненадващо за мен. Мисля, това са два много големи гранда последните години в Англия, Тотнъм и Ман Сити. И Брайтън и Борнмут показаха силна игра, особено Борнмут показаха много силна игра срещу Тотнъм и заслужено си ги победиха.
Брайтън също, нали, до някаква степен, но и Ман Сити си имаха тук положение, обаче Борнмут много ме знаех как доминираха Тотнъм. Смисъл, нали, не точно доминираха, но играх си по-добре от Тотнъм, със сигурност. И тук като цяло ще кажа едно равенство. Ще кажа тук този матч. Едно равенство 1-1. Ще кажа, защото и двата отбора са представили силно на съответно последните си матчове. Но и тук всъщност е момента, в който ще видим дали паузата, която беше за националните отбори от 2 седмици, дали как е повлияла всъщност на клубните отбори, дали нещата са се запазили по начина, по който бяха преди това. Това ще го видим тук. Аз бих казал за този матч, защото така 1-1 равенство между Борнмут и Брайтън. Разделят си по една точка и айде. Това е. Продължаваме към матча на Нюкасъл, които ще се изправят срещу Увърхемптън. Мале този отбор, не знам, защото ми е трудно да го произнасям. Тук бих казал 2-0 за Нюкасъл. Това според мен е сигурна победа за Нюкасъл и тук се взимат 3 точки. Сега те продаваха Исак вече със сигурност, но това според мен няма да им е чак такъв проблем. И ще си вземат матч срещу Увърхемптън. Мале, какво ми става? Срещу Увърхемптън. Просто Увърхемптън наистина са като боксова круша в момента в Висшата лига. Те паднаха още в началото. Да, не е нужно още да казвам, защото и също Евертън ще паднаха, така че да, може да си ги видите. Сега продължаваме напред към матча на Евертън, които ще играят срещу Астън Вила. Евертън са в много добра форма, между другото. Спрямо Вила, нали? Не като цяло, просто спрямо Вила са в много по-добра форма. Все пак не искам и да подценявам отбора на Унай Емери и за това ще кажа по принцип 1-1. Иначе съм повече към Евертън, но не искам да подценявам Вила. Все пак, нали, и Унай Емери се е доказал като треньор и не само това, нали, като цяло отбора на Астън Вила по принцип е доста така приличен отбор и последните години като цяло. Така че не искам да ги подценявам, бих казал тук 1-1 равен. След това преминаваме към Кристал Палас, които ще се справят с Съндърленд. Според мен тук Палас ще си вземат матча. Може би с резултат 4-2. Ще кажа доста смела прогноза от моя страна, но ще видим, може пък и да изкарам късмет. Нали? Да, 4-2 ще кажа за Кристал Палас и няма да коментирам много. Просто ако стане, стане. Това е положението. Продължаваме към матча на Фулъм, които ще се справят срещу Лийдс Юнайтед. Тук ще кажа равенство 2-2. Ще кажа, че просто смятам, гледам спрямо предишните матчове, понеже Лийдс направиха нулево равенство последния матч. Фулъм паднаха от Челси, обаче пък съответно Фулъм направиха и равен срещу Ман Юнайтед, което си беше силен матч. Лийдс пак паднаха от Арсенал. Фулъм обаче пък направиха и равен в първия кръг, докато Лийдс пък победиха Евертън и някакси просто така ми идват за равен. 2-2. Така че ще кажа равен 2-2. Между Фулъм и Лийдс Юнайтед. Продължаваме с матча на Уест Хем, които ще справят срещу Тотнъм. Тук според мен Тотнъм вече ще си вземат този матч. Надявам се нали, това срещу Борнмут да е било просто някаква страшна липса на късмет и някаква пълна случайност или нещо, нали, от този сорт. Ще кажа 2-0 тук за Тотнъм. Ще кажа. Така. И продължаваме към следващия матч, който е на Брентфорд срещу Челси. Между другото, вие долу в коментарите също може да пишете какви са вашите прогнози относно тези матчове. Не само, нали, в Висшата лига, и в Ла Лига, и в Френската лига 1. Може да пишете долу в коментарите, имате пълната свобода като цяло. Може да пишете всичко, нали, какво ви е на душа като цяло. Аз ще чета всички коментари, дори, нали, ще отговарям на тези, които са по-смислени. Така че да, продължаваме всъщност към именно към матча на Брентфорд и Челси. Да, Брентфорд и Челси. Чакайте малко къде ми избяга. Брентфорд и Челси. Тук според мен е възможно Челси да се подхлъзнат, честно казано. Но не знам. Не съм много сигурен. Ще кажа 2-1 победа за Челси, но е много възможно и да загубят този матч. Нали, Челси от Брентфорд.
ще видим. Казвам 2-1 за Челси, въпреки че си мисля, че е възможно и Брентфорд да победят Челси. Брентфорд се представят по принцип силно, въпреки че загубиха от Съндърленд, но иначе те победиха Вила в втория кръг, а пък в първия кръг паднаха от Нотингъм. Горе-долу пак беше силно представяне. Не знам, ще ги видим. Според мен е възможно Челси се предхождат от този матч. Но все пак казвам 2-1 победа за Челси. Играе го на сигурно. Така, продължаваме към матча на Бърни, които ще справят срещу Ливърпул, които за в момента може би са си най-голям фаворит отново за спечелването на Висшата лига, въпреки че аз не смятам, че те ще спечелят Висшата лига. Но все пак за в момента са си силнички бая. Ами да, и поради тази причина ще кажа, че това е сигурно победа за Ливърпул. Не знам как нещата могат да отидат за Бърни. 2-0 ще кажа за Ливърпул. Няма да се пуснат чак толкова според мен да вкарат Мърсисайдци, но според мен ще си вземат този матч. И вече преминаваме към дербито, дами и господа, на този кръг в Англия, именно Манчестърското дерби, Манчестър Сити срещу Манчестър Юнайтед. Манчестър Сити са домакини на Etihad Stadium. Мисля, че се каже техния стадион. Да. Ами, това ще е интересен матч със сигурност. Такива дербита винаги са интересни. Ще видим коя страна на Манчестър ще наделее, дали синята или червената. Лично според мен, тук синята ще наделее. Именно отбора на Пеп Гвардиола, Манчестър Сити. Не знам, според мен ще победят 3-1. Като тук също ще добавя още всъщност две бонус прогнози. Смятам, че Манчестър Юнайтед ще вкарат първия гол в матча. И пак така Манчестър Сити ще обърнат. Точно както казах и за Барселона, техния матч. И втората ми бонус прогноза е, че отново си мисля, че Холанд ще се разпише. Така че да, това е моята прогноза за този матч. 3-1 казвам за Манчестър Сити с гол на Холанд. И Манчестър Юнайтед да вкарат първия гол. Не знам, ако стане точно така, просто ще се призная. Нали? Но не знам, ще видим. Това е моето мнение. И приключихме също тук вече с Висшата лига и е време да продължим към Френската лига 1, където имаме първият матч е между Марсилия и Лориен. Така, понеже виждам, че стават някакви уникално голови матчове в Френската лига, смисъл Лил бият 7-1, беше бият 6-3, първия кръг имаше 3-3 срещу Брест срещу Лил. Така че смятам този път малко и аз да разпусна кесийката и да кажа, че Марсилия ще победят Лорен 5-2. Да. Просто ще си пробвам късмета, нали? Така че, да. Може да се изложа много, може и да позная. Но като цяло мен не ме и пука много, ако се изложат. Така че да. Продължаваме с матча на Ница и Нант. Тук смятам, че ще стане равен. Не знам, просто гледайки предишните матчове, те Ница като цяло, не знам, защо по принцип се представят малко зле. Виждате, паднали са от Льове. Също така бяха направили победа срещу Оксер, но в първия кръг пък паднаха от Тулуза, докато Нант си паднаха от ПСЖ в първия кръг ли беше? Да, в първия кръг, после паднаха от Страсбург, в последния кръг пък победиха Оксер, но Оксер не са кой знае какъв отбор, така че според мен тук равен, казвам, 2-2. И да, и това е положението. Преминаваме към Оксер Монако. Тук Монако ще спечелят този мач, според мен. Може би 2-0. Не знам. Според мен без проблеми ще взимат този мач Монако срещу Оксер. Въпреки че Оксер по принцип не се излага чак толкова много. Както казах, загубиха от Нант. Предишните кръгове пък загубиха от Ница и също така обаче спечелиха срещу Лорен. Така че не са най-зле, но да, отново според мен Монако тук ще си взема този матч 2-0. Продължаваме. Продължаваме към матча на Лил, които ще изправят срещу Тулуза този кръг. Това отново може да се получи голов матч и пак ще пробвам късмета. Бих казал 4-2 за Лил или 4-3. Може 4-3 да стане, понеже като цяло Тулуза също гледам вкарват доста голове, допускат много голове. Лил също са по този начин, така че
Да, според мен може да се получи някакъв такъв средищен матч от сорта на 4-2 или 4-3. И ще видим. Ще видим какво ще стане. Продължаваме с матча на ПСЖ, които ще се справят срещу Ланс. Тук бих казал ПСЖ да бият 3-1. Те Ланс като цяло, аз по принцип очаквах, нали, те бият Брест, спечелиха срещу Брест, но Брест имаха червен картон тук. Победиха и Льове, но пък в първия кръг мисля, че загубиха срещу Лион, точно така. Между другото имам много прическа, ако не сте забравили. Мисля, че беше важно така да почерта. Не, шегувам се, но просто така. Малко препратка. За този матч казвам, че ПСЖ ще си го вземат 3-1. И продължаваме към следващия матч, който е на Мец срещу Анже. Не знам, нещо им става на Мец, между другото. Мец паднаха от Париж. Също така паднаха от Лион и паднаха от Страсбург. Те още нямат нито една точка в актива си в Френската лига, но не знам какво им става. Сега те ще играят срещу Анже, които пък, нали, не са кой знае колко сериозен противник. Анже направиха равен срещу Рен, направиха също така победа срещу Париж, но да, Париж и естествено загубиха от ПСЖ. Тук смятам, че може да се получи едно равенство 1-1. Може да стане 0-0 също, но все пак бих предпочел да стане 1-1, поне да има голове, но не бих изключил вариант и нулево равенство. Така че да. И продължаваме вече към един от последните матчове, всъщност като цяло за видеото, нали? Но и за Френската лига 1, който е матч между Брест и Париж FC, където всъщност това ще да кажа, че Париж FC ме изненадаха миналия кръг с победата си точно срещу Мец, нали? Докато пък Брест също не са в много добра форма. Те направиха равен в първия кръг срещу Лио, срещу Лио 3-3, ако не се лъжа, точно така, нали? После пък паднаха от Тулуза и в миналия кръг паднаха от Ланс. Така че, не знам, ще кажа 2-1 за Париж, което може да ви се струва така по принцип странно, спрямо класите на двата отбора, но защо не Париж да не продължат с тази добра серия, в която са влезли. Така че според мен Париж ще взема този матч 2-1. И да, още една победа в актива им след тази победа, която направих срещу Мец. Продължаваме с предпоследния матч вече от Лига 1, който е между Страсбург и Льове. Не знам защо, но си мисля, че това е сигурна победа за Страсбург и то с резултат 2-0 или 3-0. Не знам, просто така го усещам. Те Страсбург паднаха от Монако миналия кръг, но Монако, нали, все пак са си по-сериозен отбор, докато първите два мача си ги взеха срещу Нант и срещу Мец, но гледам, че ги взимат ниско резултатно. Според мен този матч малко така ще искат да се докажат, нали, след тази загуба, която претърпях срещу Монако, и ще искат да си бият Льове поне 2-3-0. Така смятам. И вече продължаваме към последният матч от Лига 1 и последният матч, който ще коментираме за това видео. Именно матча на Рен срещу Лион. Рен са домакини на Лион. Сега във втория кръг някакси много странно според мен Рен паднаха от Лориен, но това като цяло се дължи по-скоро на червените картони, които се изкараха футболистите на Рен още в самото начало на матча. Първите 10 на минути вече имаха 2 червени картона, така че да, според мен това, нали, не е толкова голям фактор. Лион за сега са стабилни, нямат загуба, пълен актив от точки са 9, нали, като, нали, победите им са срещу Ланс, срещу Мец и в миналия кръг победиха Марсилия, което си беше още така също доста силно представяне от страна на Лион. И да, честно казано, според мен тук смятам обаче, въпреки силната така заявка от Лион и това, че нямат все още загуба на точки, мисля, че тук ще им дойде първата загуба на точки и смятам, че
Рейн ще успеят да измъкнат тук трите точки, не само една, но 3 точки ще успеят да вземат тук Рен и ще бият според мен с резултат от 2-1 или 2-0. Аз така ги виждам нещата. Просто не знам, смятам, че ще успеят да ги изненадат Лион. Както казах, нали, Рен, понеже паднаха там от Лориен в по-миналия кръг. Сега в предишния направиха равен, което, нали, пак е така малко за подценяване, за заблуда на противника, така как се казва. Така че според мен тук Рен ще измъкнат победата от Лион. Смятам, че това ще е изненада според мен за този кръг като цяло. И така. Всъщност това беше всичко от прогнозите ми за това видео, хора. Гледам 25-6 минути се получи това видео. Не много дълго, но и не много кратко. Така че по принцип се опитвам някъде около 20 на минути да ги докарвам видеята, но някакси просто винаги ми хрумват някакви неща от нищо. Аз по принцип горе-долу си импровизирам. Нали? Написам си някакви бележки, но си импровизирам доста. Така че надявам се наистина да ви харесват видеята ми, да харесват как ги правя. Ако има нещо, което мога да подобря, може да го напишете долу в коментарите. Ще се радвам, ще чета, нали, както казах, всеки един коментар. И това е. И ще градим всички нагоре. И това е. Завършвам това видео, хора, с идеята да ви приканя да го харесате, ако ви е харесало съответно видеото. Ако не ви е харесало, имате и опцията дизлайк бутона, така че но все пак ви приканвам, ако не ви е харесало, просто да си напишете в коментарите какво мога да подобря. Така че И също така, ако искате да ме подкрепите, ако искате да следите това, което правя, може да се абонирате за канала ми. А пък ако не искате да пропускате нито едно мое видео, може да цъкнете към банката, която ще ви известява за всяко едно мое качено видео в канала ми. Днес предстоят прогнозите ми и за Бундеслигата и серия, така че може да го видите. А пък миналите дни качих малко по-различни видеа, които може да са ви интересни, може да отидете и да ги видите. Те бяха относно трансферите и също така Шампионска лига, това как ще завършат отборите според мен до края на фазата на лигата, всъщност в Шампионска лига, понеже те вече не са групи. Така че това е всичко от този клип, хора. Ще се видим в следващия. Чао от мен!